на функция с тази. Ето, сега снимай. Вече предлагам да ядеш московидачи. Айде да си полностите тогава. Да. Я да си ти сега. Така, сега писка за всеки сам да чути ли аз да чука. Почи да подсказва какво нарочно. Това е за моделер. Шивач моделер. Значи смятах, че има колко ще измисли. Чешахата се чисти, може да ги сложите. Ай. Да. Ако може да пръсти малко така по-широко. Реално. Зиме, не ти там ли? Иди ти, мама. Браво! Много сладки. Браво! Браво! Ще ще бачкото. Браво! Кари! Кари! Да, Мише. Има един кавалер избрал точно нея.